לעולם העליון. Бней Ейхала. Това са синовете на царския дворец. Онези, които желаят да достигнат двореца на царя. Дворецът на царя се нарича Бина, свойството на отдаване, силата на Твореца, духовното. Синовете, това са тези, които желаят да се уподобят по свойствата на царя, да станат такива какъвто е той. Те желаят да разберат царя и чрез своето разбиране да се приближат към него и да го усетят. Затова те са готови да преминат цялата система на поправяне, да изменят себе си от начало до край, от природата, в която са били създадени, до природата на царя. Когато достигнем такова състояние и станем Бней Ейхала, това се нарича окончателно поправяне. Затова пеем тази песен в събота, по време на Минх. Защото съботата символизира подема, при който целият този свят се издига във висшия и тогава всички ние влизаме в двореца на царя. Този, който извършва своето лично поправяне, който изучава Кабала, усеща в съботата 3 подема. Първия подем – вечерта при настъпването на съботата, втория на следващия ден в събота сутрин и третия, най-големия подем в събота през Минх, в края на деня, когато съботата завършва. И тогава, в това най-високо състояние, пее песента Бней Ейхала. Текста на песента е съчинил светия Ари. А мелодията е написал Баал Асулам. И затова, благодарение на съединяването в едно произведение на Ари и Баал Асулам, влизайки вътре в тази песен, ние действително достигаме най-голям подем, който е възможен само от кабалистите, до достигането на общото окончателно поправяне, когато целият свят ще се възвиси до този дворец. Затова тази песен е много извисена, подобно на химн на този подем. Това състояние все още се постига само от изучаващите Кабала, а след това ние очакваме цялото човечество да го постигне. Килат станавши, това са думи от псалмите. С тези думи цар Давид е изразил своето състояние, което усетил, повдигайки се в своето постижение до състояние на пълно поправяне на цялата своя душа. И тогава се обърнал с тези думи към висшата сила, към Твореца. Килат станавши, благодаря ти за спасението на моята душа. Мелодията към тази песен е съчинил моя учител, последния велик кабалист на нашето поколение, Рав Барух Шалом Леви Ашлак, Рабаш. Той ми е пял много пъти тази песен. Мелодията може да ни се стори печална, но всъщност тя съвсем не е такава. Тя е нежна и изразява усещането на човек, навлязал в свойството бина, отдаване, в свойствата на Твореца, където няма викове
и всичко пребива в покой. И тогава, с тази мелодия, той изразява навлизане в това състояние. Когато несъмнено вижда, че всички негови килим, цялата негова душа, цялото негово желание се покоряват на тази висша сила и започват да се възцаряват в нея. Това е кратка песен, но в нея действително се пее за безметежния покой. За това как човек влиза във висшата сила и пребивава там в усещане на абсолютното, на вечния покой. Хасал Седер Песах изразява състояние на човека, намиращ се в началото на своя път. Той е изпълнен със сили. Готов е за този път. Знае, че сега му предстои да премине този процес на поправяне. До момента, докато не поправи себе си, така че да е способен да получи светлината. Но при изходът от Египет, повдигайки се над своята природа, той вече вижда пълна гаранция, че с помощ свише, той има сили и е способен да го направи. И че всичко това е приготвено за него. Преминаването на тези 49 порти, поправки, наречени Лаг Баумер. 33-ти ден на Умер, по средата и всички дни на Умер, за да достигне до получаването на Тора. Цадик Кетамар Ифрах. Всъщност, във всяка песен има две състояния. Едното това е състоянието на кли, душата, над която човек е работил. Поправил е и тогава е постигнал наслада, вълнение и сега пее вдъхновено тази наслада. Затова в Цадик Кетамар Ифрах има усещане от предишното състояние, когато човек е изпитвал недостиг от напълване, в страдания и търсене. А сега, достигайки това състояние, в което знае, че така е било длъжно да бъде, защото праведникът в края оправдава целия изминат от него процес. И тогава възхищението, излизащо от крайно противоположни състояния, от това, което по-рано е усещал в себе си, много отдалечен от Твореца, от духовното, и сега влязъл в двореца на царя, във висшия свят, се сблъскат в неговите предишни състояния, под формата на мелодия. Вътрешно усещане, което го напълва. Това усещане включва в себе си две противоположни състояния. Неговото предишно състояние,
най-отдалечено, сякаш безнадежно далеч от висшето. И сегашното състояние, когато той е достигнал към съединение с него. Всъщност, тази песен е особена с това, че човек благодари не за своето състояние, а за това, че може да бъде праведник, т.е. може да оправдае действията на Твореца във всичко, което му се е случило по пътя. Защото сега той вижда причината и необходимостта от всички прекарани от него състояния. Разбира, че всички те са му били организирани свише, за да достигне до това високо състояние.